биоенергийно прекодиране на страха от пари и богатство, създадено от мен, Миглена Демирева, за нас с много любов. Настани се удобно, затвори очи, вдишай бавно през носа, издишай бавно през устата и отпусни тялото. Дишай бавно, продължително през носа и издишай бавно и спокойно през устата. А сега постави ръце върху сърцето и корема. Почувствай ритъма си. Почувствай живота. А сега кажи на ум или на глас: избирам да се върна в изначалната си вибрация, където няма страх, само движение, изобилие и живот. А сега си представи как от космоса към теб се спуска златно-сребърна светлина. Тя образува защитно, живо, пулсиращо поле около теб. Остави го да те обгърне. Това е твоето лечебно пространство. Тук няма стари кодове, тук няма чужди страхове. Тук си само ти, в истинската си вибрация. Тук си в безопасност. Позволи на страха от пари да се покаже. Не го търси, просто го покани. Кажи му: заповядай. Може да се появи като фигура, цвят, усещане, дума, спомен, глас. Може и да е просто сцена от миналото. Гледай го спокойно, не се бори. Просто му кажи: виждам те. Признавам, че си бил част от мен, но вече не си ми нужен. А сега го попитай от кого си дошъл и чуй първото нещо, което ще се появи като дума, звук, израз, мисъл. Доверяй се на първото нещо, което чуеш или видиш. А сега го попитай: в какво ме караш да вярвам? И отново се довери на първото, което чуеш и виждаш. Довери се, нищо не е случайно и нищо не идва случайно към теб. А сега го попитай: какво не ми позволяваш да преживея? Чуй го, усети, почувствай. Остави се. Довери се. Виж. Знай. И сега го попитай: от какво чувство ме пазиш? И усети. Усети кое е чувството, от което те пази този страх. Позволи си да чуеш. Каквото и да се появи, това е освобождаване. А сега почувствай къде в тялото се намира този страх. Можеш да попиташ тялото си: тяло мое, покажи ми къде в теб е страха. Гърло, гърди, стомах, в таза, може би в главата. Когато го усетиш, постави ръка върху това място и дишай в него, без насилие, само с любов. Поеми въздух и издишай. Издишай всичко, което идва. А сега си позволи да изречеш истини, които никога не си казвала.
И след всяка една от тях повтаряй: и това вече не е моя истина. Може би някой от тези истини е: страх ме, че ако имам пари, ще ме наранят. И това вече не е моя истина. Страх ме, че ще бъда сам или сама, ако съм богата. И това вече не е моя истина. Страх ме, че ако получа, ще трябва да дам твърде много. И това вече не е моя истина. Може би е страх ме, че ако съм богат, ще съм болен. Или ако съм богат, ще ме унищожат. И това вече не е моя истина. Чуй всяко нещо, което идва, и след това казвай: и това вече не е моя истина. Представи си как страха се разтваря, като прах, която се носи по вятъра. Разтопява се и изчезва от теб, отива в земята. Свали го като стара дреха, която сваляш от себе си. Сега си представи златна светлина, която влиза през коронната чакра, която влиза през главата ти. Тя се стича през гърлото, сърцето, слънчевия сплит, корема, таза, краката. Тази златна светлина носи новата истина, новата чистота, код, който идва от душата ти. Повтаряй с мен: аз съм част от изобилния живот. Пари идват при мен с лекота и ме благославят. Аз си позволявам, без да се страхувам. Повтаряй, докато усетиш вибрацията. Аз съм част от изобилния живот. Пари идват при мен с лекота и ме благославят. Аз си позволявам, без да се страхувам. Сега постави ръце върху краката или таза и стомаха. Почувствай тежестта и сигурността на тялото си. Представи си как новата чистота се запечатва в костите ти, в кръвта ти, в кожата ти, в клетките ти. И виж как те започват да блестят и да сияят. И кажи: избирам да бъда човек, който получава. Парите са добре дошли. Аз съм готов или готова. Аз съм изобилие. Поеми си дълбоко въздух и издишай. Усети как се връщаш напълно в настоящето. С лекота, с истина, със свобода. Поеми отново дълбоко въздух и издишай с благодарност и кажи: аз съм новата реалност. Аз съм свободен или свободна от страха. Аз съм магнит за любов и пари. Усети тая енергия, почувствай я. И отново поеми дълбоко въздух и на издишване можеш да отвориш очи. А сега се изправи с боси крака. Стъпи стабилно на пода. Протегни дясната си ръка напред с длан нагоре, все едно приемаш подарък. Затвори очи и прошепни: приемам. Избрах. Аз съм тук. След това притисни дланта към сърцето си и усети, че това, което си избрал, вече е вътре в теб. Това е твой личен жест. Всеки път, когато го направиш, ще казваш: аз вече не живея в страха.
в свободата. Дишай, наслаждавай се, живей в новата реалност, която е пълна с богатство и изобилие.